Изгледай това видео до края, ако искаш да видиш как преминава един мой работен ден като механик в Мерцедес. Първи автомобил за деня е EQS, смяна на всички филтри, също така проверка на батерията и диагностика. Процедурата трае около час с всичките проверки. Втори автомобил за деня GLS 400 дизел за смяна на предни накладки. Който ме следва в TikTok, най-вероятно знае за вайрал клипчето с 5 милиона гледания, в което показвам как се вдига най-безопасно за кръста една джанта. Трети и последен автомобил за деня, Vito за смяна на акумулаторна батерия. Намира се отпред под пасажирската седалка. Подмяната му е, бих казал, елементарна. И като за финал, почистване на количката с инструменти и също така почистване на работното място. Това беше от мен за днес. Ако искате още такива интересни видеа, напишете долу под видеото в коментар и също така не забравяйте да ме последвате както в YouTube, така и в TikTok Benz Mechanic.